Добър ден! Вторият пакет помощи за Украина представлява единствено стари боеприпаси, снаряди и системи, чието ресурси изтичат в рамките на няколко години. Това заяви тази сутрин министърът на отбраната Тодор Тагарев в интервю за Нова телевизия. А България ще бъде компенсирана финансово от съюзниците за съответната помощ. Министър Тагарев заяви още, че страната ни готви и друго решение за включване в инициативата на Европейския съюз за предоставяне на 1 милион 155 милиметрови боеприпаси. Той категорично отрече България да предоставя жива сила в Украина. Иначе в дневния ред на министрите на редовното заседание на Министерски съвет днес са включени 9 точки. Сред тях определяне на председатели на Националната комисия за борба с трафика на хора, на Централната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните към Министерски съвет, както и на съвета за икономически анализи. Промени ще бъдат направени и в състава на надзорният съвет на НОИ. Освен това, кабинетът ще трябва да разгледа и проекта на постановление за определяне на нов размер на социалната пенсия за старост. Подробностите бяха от Софи Цветкова.